greda, da vidimo na sreč, to se si on dupil. Vrš kar, da do to dupil v sejem, to še pa pravim kar. Flux i dobišem. Si ti me Facebook. Ne ždom dare kolare. Vrš zelo bi gjažnje te pes, jer vjetno počitam virus tu bebe. Da to pija, to še pa pravim kar. Zelo bi gjažnje te pes, jer vjetno počitam virus tu bebe. Минути, кой ще барабах не ги се деща на пера. На какво? Логарите, моменти, електромагнети, ще ще го напина. Добече се не знам, но тук мога да дори го се докаш това, тя ми да бъде ме и пощил. Нью-Йоре, ние ще да допълнят Айна, Нумри, дека не правиме, ќе се барабаваме на тоа. Правиме нумри, е чик полеве. А дере, бе го унисува како добъна, логаритм ставаш моменти и електромагни теки. Как јам де умија да не проштиваме на нивото? А дере, шума јам умија, не ставаш барабаваме да. Тој е де барабаваме не. Шума не умија, не да ги кажа не знам. Не проштива индукти, не проштива и сетими. Unget mekanike të të unget magnetike. Ta, dublu për janë dhe të barabarë me pëj, plus pëj, plus pëj mekanike, plus pëj magnetike. Të qita pëj kemi? Pëj e logaritëm, pëj e logaritëm, pëj mekanike dhe pëj magnetike në kishin të dëna, gjem shumë në këndirë. Dojë të barabarë me 380, plus 230, плюс 200, плюс 200. Как я шумя мога? Под логаритм, на дарен гляд, е барабахме, нънчин, е нън да бият и ваш. И на умбе има прозорът? Тоаш, умбе ти доби, но е мотори, не, не има се ваш това. Тани, под логаритм под бюшин, тоаш, кой ни е там минус, шумя мога какво? Кой ни е ши на доби, но ни е дъчин, минус нънчинде на додият лише шума и мигаре. На тези кучия добишме на кош, да гледам. Саде. Тетни е движна вия. Тетни? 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 Ва, ако е. А дере, на към на мил логаритм ставаш две кучия е добишме. Елементи на ги ще ариш на ракой, после ако обичете пункт се добишме, ги ще пъзби, никой ни. Ели чин прочин, па да шпрелам прочин ви. Той е бар бар не. Нън ми е дишин. Минус. Шумно е умиране, нън ти не е надобрият. Фестуа твър, нън ми е дишин да пева. Ели чин прочин. Рандер на блерам. Тетъл е на прочин. Качеш, рендименти и гради мотори. Гляда на прочин и на рукия професор. Подро? Тъдилено починя на рендимент. Тъдилено починя на рендимент. Тъдилено починя на рендимент. 8 грише, твърт коефициент и пълно се допише. Не, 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 не